Здравейте! Аз съм Таня Терзийска и днес се намирам на едно много специално място. Това място се намира в Швейцария и е събрало спортните постижения на спортистите от цял свят. А в момента се намирам до едно изключително българско и още по-специално за всички нас място. Това място е точно пред входа на музея на Олимпиадата в Лозана и показва всъщност рекорда на Стефка Костадинова. Колко невероятно високо постижение и не случайно вече почти 27 години то остава ненадминато. Сега имах възможността да разгледам този наистина изключително модерен и много интересен музей. И страшно много се вдъхнових точно за темата за постиженията. Постиженията са нещо, което не само спортистите реализират, но което помага на всички нас едно да изберем кариерата си, второ да я планираме по най-добрия начин и по изключително забележителен начин да можем да я управляваме. Постиженията са онези моменти, които ние демонстрираме с много голяма компетентност, изключително силна воля и не на последно място нещо, което ни отличава от всички останали. Постиженията са онези наши умения, които успяваме да демонстрираме по най-добрият начин, но същевременно ни носят изключително голямо удовлетворение и самочувствие. Чрез постиженията, които правим, ние всъщност успяваме да тренираме и да подобряваме нашето самочувствие. В моментите, когато избираме кариера или искаме да трансформираме кариерния си път, ние имаме нужда да си спомним точно за тези моменти, в които сме изпитали гордост и сме се отличили от всички останали. Така че помислете кои са тези ваши постижения, различните етапи на вашия живот, точно в моментите, в които искате да направите трансформацията на вашата кариера. Успех и до нови срещи!